Точно двамата си крайни бранители в първия матч. Леко колебание тук в представянето на ЦСК и лоша новина за армейците. В 7-та минута Макаби получава възможност да изпълни 11 метров наказателен удар. Една от много малкото неточности на Жан-Филип Гбамен, откакто пристигна в българския лагер, е на лице. Даването на Стефан Осенси и ето това докосване, при което контрола върху топката на Жан-Филип Гбамен изневери. Но пък после така и не успявам да видя контакт между Жан-Филип Гбамен и футболист на Макаби. Това е много интересно, тъй като отново припомням ви системата варе на разположение на съдийския състав. Така че в тази ситуация с левия крак Жан-Филип Гбамен отиграва топката, след което категорично стъпва не върху крака на своя съперник, а върху тревата. Така че тук Елио Варела не само опита, успя да заблуди главния съдия. Добрата новина за ЦСК е, че системата варе на разположение и струва ми се тук най-логичното би следвало да бъде Даниел Шлагер, да бъде извикан на монитора и да прегледа отново тази ситуация. Тук говорим за откровена симулация. Още веднъж повторението. Още повече, че Елио Варела пък се хвана за десния крак. Още повече, че тук ако бе с единия си крак по-близо до тялото на Елио Варела Жан-Филип Гбамен, то това бе до левия крак на Елио Варела, който след като падна се хвана за десния, което само единствено затвърждава впечатленията, че тук говорим за откровена симулация. Още веднъж начина, по който Жан-Филип Гбамен отигра топката, след което с левия си крак стъпва върху тревата. Никакъв контакт между него и съперниковия футболист. И в този момент най-логичното решение е взето. Дуспа за Макаби няма. Елио Варела е истински късметлия за това, че от тук насетне не доиграва двобоя и с жълт картон на своята сметка. Такава бе на лице от решението на Даниел Шлагер, логично обаче отменено в последствие. Сега възможност за ЦСК. Алеандро Годой сам срещу вратаря, стреля в гредата. Светкавична реакция от футболистите на Христо Янев, които в 11-та минута бяха на сантиметри от това да излязат напред в резултата, а общия такъв да бъде 4-0 в полза на българския отбор. Много добре запази позицията си тук под натиска на Раш Шломо. Алеандро Годой стреля в близкия ъгъл, имаше сякаш и намеса от Офек Мелика, като с лявата си ръка отбори топката в гредата. В наказателното поле пред Фьодор Лапулков и попадението за гостите на лице в 12-та минута. Макаби Тел Авив излиза напред в резултата. Капитана Дор Перец намалява изоставането на своя тим на две попадения. След като бе тотално излечен от играта на армейците в първия двубой, Дор Перец тук получи центриране на границата на вратарското поле. Отбраната на ЦСК пропусна движението на офанзивния полузащитник на гостите, а Фьодор Лапулков оказал се очи в очи с Дор Перец. От толкова близка дистанция просто нямаше какво да направи.
Крисанте. Топката е отклонена, Елио Варела гласия на десния си крак и стреля много опасно. Удар в гредата. Макаби Тел Авив тук бе близо до това за втори път да преодолее Фьодор Лапулхов. Много отсечен в противоположна посока спрямо движението на Елио Варела. Да отправи на топката. Единственият голмайстор на световно първенство в историята на Макаби Тел Авив, Елио Варела. Макаби в атака, много опасно центриране и 2-0 в полза на тима от Тел Авив. Естер Соклер бележи първото си попадение с фланелката на гостите от Тел Авив. Годишният словенец и за 15 гола за Ратник с миналия сезон. Те за първи път стартира като титуляр. Именно той е човекът, който доближава на Кени Милър на само едно попадение на ЦСКА. Агресивен край страничната линия. Бившият футболист на Глазгоу Рейнджърс и Селтик Кени Милър. Неговите футболисти обаче до момента вършат работата си по желания начин. Още една неточност. Точно там, където тук през сезона ЦСКА многократно демонстрираше колко стабилен е в сърцето на своята защита. Първенство, които се играят в страната. Грешка сега на Макаби. Шанс за ЦСКА. Удар, който е блокиран и все пак още една възможност. Стефано Сенси. Какво ли биха си казали сега феновете на ЦСКА? Армейците преминаха през 9-те кръга на ада, вероятно за да изкрещят сега на националния стадион Васил Левски след попадението на Стефано Сенси. Мама мия, от това се нуждаехме! Вероятно първата неточност в играта с топка на Макаби Тел Авив в собствената половина костваше много скъпо на тима на Кени Милър. Вижте само жестовете на Дор Перец, който още тук се хвана за главата, тъй като усещаше, че пресата на ЦСКА ще сработи, а това може да бъде фатално за гостите от Тел Авив. И армейците отново с 2 попадения аванс прямо своя съперник в общия